Ей, здравейте, приятели! Кратко включване, обещах ви да ви показвам какво точно се случва при нас, как правим нещата и да го комбинирам с нещо полезно. Нещо, което да разберете като собственик или пък като човек, който работи по автомобилите, как се правят нещата, как е правилен начин, какво точно трябва да имаме предвид, когато работим с по-специфични неща. Днешното видео ще се отнася до това за един много често срещан проблем, именно с улите на подгревните свещи. Без значение дали е 1.9, 2, 3 и така нататък, всички ули си страдат. За какво имам предвид? Имам предвид ето за това нещо. Улата на свеща буквално се разпада от топлината, от жегата и това, което остава, е всъщност оголен проводник отдолу. Доста често при махане, демонтаж и така нататък, това парче изпада някъде и се връща само голия проводник или пък се правят някакви тук увиване с изолир банти и така нататък, което е крайно недопустимо. И това, което трябва да се получи тук е всъщност... Как става това нещо? Това нещо става чрез ето тези хубави кутийки. В тези хубави кутийки има едни много хубави сетове, които производителя е сетнал. И вътре намираме ето такъв тип ула. Тези ули се използват за различни мотори, различни концепции и така нататък. Виждаме, има достатъчно кабел, т.е. може да сме гъвкави, може да поправим инсталацията, ако се отчупила някъде другаде, ако проблема не е в самата ула. Просто наставания тип гаражните изпълнения са недопустими тук, тъй като това нещо може да се запали целият автомобил. Виждаме колко е дебел кабела, тук идва директен плюс с изпълнение като ето това оставено тук до главата е много лесно да се извади, защото тази част, освен изолация, е частта, която се заштраква към свеща, т.е. държи самата лула. Когато я няма, е много лесно от вибрациите на мотора да се измъкне от свеща въпросния проводник и оттам вече запалването на инсталацията. Знаете какво ще се стопи тук? Няма да се стопи обувката, почва да се стопи директно инсталацията, шлалки и така нататък и вече всичко, което е около въпросната инсталация. Така че експериментите тук са непрепоръчителни. Виждаме всякакви изпълнения, буквално всякакви изпълнения. Затова правя това кратко включване, за да покажа всъщност какъв е правилният вариант. И сега с помощта на колегата, който ще е наш оператор, ще поправим заедно една такава ула, за да видите как точно става и какъв е метода. И следващия път, когато дали имате на вашия автомобил такъв тип ула на сервиза, ще знаете как да се подходи към проблема. Така, първото нещо, което нашата стегичка, която ще ни помага в процеса. Така. Подхода към нашата стара лула е чрез такъв тип клещи или пък някакви други. Финно, прецизно се отрязва. Ето, виждаме как се случва. И това, което правим е взимаме... Не, тук сме добре. Взимаме новата лула
Налагаме я на контур. И отново използваме клещите за уразмеряване. Така. Така, съответно имаме същото парче, което сме отнели от тук. Целта е да ги направим много дълги и да се чудим после къде да ги сложим. Целта е да ги направим и прекалено къси, за да се чудим после как да разпънем инсталацията и да се чудим изобщо как да ги включиме. Така, какво трябва да направим? Това е една от точките, която има постоянно плюсово захранване, така че тук запояването е почти непрепоръчително. Единствено и само кримпване. Уразмеряваме си края, който ще използваме. Между другото, ако имате някакви въпроси, задавайте ги по време на това включване. Ние сме тук за вас, така че не си спестявайте, не се опитвайте след това да ми заривате кутията с различни въпроси. Задавайте ги тук, за да сме полезни на повече хора. Така, уразмеряваме и инсталацията от към автомобила. Използваме ето такива кримпващи връзки. Те са също на размер. След като сме уразмерили добре нещата, използваме ето такива клещи. Това са оригинални клещи, може да използвате каквито имате под ръка. Да са хубави кримпващи клещи с хубави кримпващи връзки, за да няма проблеми във времето. Тук препоръчвам да не се използват китайските кримпващи връзки, тъй като е недобро решение. Кримпваме в две точки. И се уверяваме, че сме си свършили добре работата. След като сме кримпнали и нашата кримпваща свръзка е достатъчно качествена, използваме ето такъв тип лазерно нагряване. Което може да приближиш малко.
виждаме, че в края образува един слой, който не позволява на влага, на всякакви неща от заобикалящата среда да влизат вътре в връзката, която сме направили. Това нещо го има само в качествените кримфащи свръзки. Имайте го предвид, за да не се получи тук окис, който след време да се чуете защо не работи конкретната връзка и така нататък. Тази връзка вече е готова. Както виждаме, след поправката нещата изглеждат като от завода. По нищо не може да се различи, че сме имали някаква щета тук и така нататък. Надявам се, че това кратко включване ви е било полезно. Надявам се, че сте разбрали как точно трябва да се случат нещата. И това е един доста често срещан проблем, без значение дали ще го видите при 1.9 TDI, при 2 TDI, при 3 TDI или при различните поколения. Това е адекватният начин за поправка. Не се опитвайте да измисляте някакви неща, тъй като, както казах, това е доста опасно и може да се запали автомобила. Никой от нас не е пророк. Никой от нас не знае в кой момент това би се извадило и би причинило дори пожар, докато клиента просто си употребява автомобила, вози и неговото семейство и така нататък. Бъдете отговорни и правете нещата с мозък, с акъл. Така. Защо намалявате сечението на кабела? Става много по-слаб точно там, казва Димитър. Ми так, това, което мога ти препоръчам, основи на автоелектрическата индустрия. Там ще видиш, може би, мога да ти дам конкретен пример. Това го говорим помежду другото в workshop-а за диагностика електрически системи. В този кабел, целият от край до край, нямаме точка, в която сечението е по-дебело. Това, което се опитваме да направим е, когато се опитваме да снадим два кабела, е, че отдебеляваме сечението. И ако в края на този кабел се следи какво е всъщност съпротивлението, директно, дали е компютър, дали е датчик, дали е електронен елемент или така нататък, директно ще хвърля грешки, че има недостатъчно съпротивление или пък преголямо съпротивление и така нататък. Така че не си правете експерименти, не си мислете, че когато вържеме два кабела по един квадрат, ще стане много, много по-силна връзка и така нататък. Истината е, че никъде в цялата дължина на проводника нямаме, ако проводника е един квадрат, в цялата дължина на проводника е един квадрат. Никъде завода не е сложил точка, в която да има квадрат и половина, два квадрата и така нататък. И вие не сте човека, който ще измисли нова електромеханика или електрически системи и така нататък и ще направите точка, в която има два квадрата. Така че това е най-така просто смилаемото обяснение на нещата, които мога да ви дам, тъй като тук говорим не само на механици, не само на електротехници, тук говорим и на обикновени потребители. Всичко трябва да е разбираемо за всеки един. Надявам се, че това включване е било полезно. Споделете го с приятели, познати, някой, който ще сме му полезни. Предайте това натам. Аз, както знаете, се опитвам да показвам всички неща, които аз знам, които правим. Правя тези включвания като част от това нещо, така че предавайте натам. Предавайте натам, грижете се нещата да стигат до възможно най-много хора.
Надявам се, че сте добре, надявам се, че сте здрави, усмихвайте се, пазете се и до нови срещи!